Какво е отношението ви към тези социалисти, които станаха най-големите капиталисти в последните 20 години? Ами тези социалисти по програмните им документи и по членството им в международните организации са част от международната социал-демокрация. Международната социал-демокрация е капиталистическа форма на управление, която се стреми към дребни реформи в капитализма, т.е. малко по-засилен социален елемент. Т.е. тези социалисти не отричат капитализма, т.е. те искат заедно с другите капиталисти да имат своите печалби. Но явно съвестта им ги гризе и са готови една част от тази печалба да инвестират чисто социално, но не прекалено много. Т.е. не смятам, че БСП и тези социалисти имат нещо социалистическо в философския смисъл и на социализма и на комунизма. Тогава кои са истинските комунисти, да кажем? Значи в България има към този момент от порядъка на 7-8 организации, които са регистрирани като комунистически. Ние също имаме своята партия Съюза на комунистите в България, която осъществява своята дейност съвсем в рамките на закона. И като такива следваме лявата идеология. Тоест ние считаме, че е нормално и необходимо обществото да притежава част от общественото богатство, което създава. Дали под формата на собственост, дали под формата на контрол, но това е социалистическия модел на управление. И ние между другото го виждаме, тъй като няма как да кажем, че не е обществена собственост, да кажем собствеността на улиците в град Пловдив, примерно, или в град София. Това е обществена собственост. И всъщност ние плащайки, притежавайки, ние плащаме за нейното поддържане. Значи това е все пак един елемент социалистически. Въпрос е този елемент да бъде разпростян върху основните произвеждащи, основните производства в страната. Казано е нещо друго, че например комунистите са антихристи или не вярват в Бога, макар че учението има много заимствания от Библията. Вие в какъв Бог вярвате? В Христос, в Че Гевара, в Карл Маркс, Че Гевара не е Бог, Че Гевара е човек. Христос, според изследователите, е първият революционер. Говори цивилизационен за нашата цивилизация. Само преди 2 години папата прие, че учението на Маркс е със световен принос от гледна точка на прогрес и на хуманността. От тук нататък моята вяра е по-скоро вяра в човек. Ако човек има нужда да вярва в Бог, без значение кой е той, това е напълно негово право. Това е личен избор. Аз лично предпочитам да вярвам в човека и в неговите способности. Макар че традиционно съм кръстен православен християнин, познавам добре християнската религия, познавам добре всички нейни изисквания. Не мога да кажа, че съм перфектният християнин, но се стремя моралните устои на християнството да ги спазвам в своя живот.